Около 80 000 катастрофи се случват средногодишно в България. При тях умират близо 1000 души, а други 10 000 са ранени. 6682 загинали и над 62 000 ранени е равносметката от пътните инциденти през последните 6 години. Както знаем всички, имаме много приятели, които са загинали по пътищата. Поне всеки един от нас има близък или братовчет или такъв. И четейки статистиката в интернет и в медиите, която се тиражира, ни стана много тъжно и много болно и решихме да направим едно мероприятие и да покажем на хората, че ни пука, всъщност защото един човешки живот загубен е твърде ценен. И затова се свързахме с доста асоциации, които се занимават с превенция на такива неща, с полицията, която много хубаво прие цялата тази идея. И организирахме това мероприятие, като даваме възможност еднократно на хората, които по-екстремно се занимават с тези неща, по-организирано да покажат какво могат, да видят, че всъщност тази статистика, която четем, не е само статистика, но това са човешки животи. Кампанията "Не на агресията по пътищата, защото човешкият живот си струва" цели да запознае варненци с нежеланите последици от нарушаването на правилата при управление на МПС. Последиците при удар на автомобил с 50 км в час и непоставянето на колан или детска седалка са равнозначни с тези при падане от 5-я етаж, твърдят специалистите. А кой родител желае това да се случи?